Добър вечер. Агнешка дроб сарма, искам и двете парченца. И едно парченце искам от тия спаначени гнезда. Приятели, добър вечер. Обикалям си в CBS. Ето ме с количката. Да видим още какво ще вземем. Взех си някакви хубави храни. Наистина нямам думи, с които да опиша това, което преди малко станах свидетел. Няма никакво значение. Хората, които бяха в магазина, знаят за какво става въпрос. Та да предминем към нашата тема. Това, приятели, е агнешка дроб сарма. Килограма е, ето вижте, от CBS съм си го взел. И изглежда много вкусно. След малко ще го пробвам. А това, приятели, да ви кажа какво е. Това е спаначени гнезда. За първи път виждам такова. Сега ще го отворя, защото той е в фолио. Аз още съм даже пред магазина. Мале. Голямо шоу вътре, нямам думи, наистина. Това е денонощния в Казанлък. Днеска сме 16 септември или 17, не знам. Чай да не ме излъжа. 18 сме, приятели. Това е спаначено гнездо. Прави се от ориз, спанак и яйце. Така да го пробваме. А часът е 12:15. Добро е. Даже много добро. Много яко. Много яко. Да пробваме и агнешката дроб сарма. За агнешка дроб сарма нямам какво да говоря аз. Така да го отворим. И да пробвам. Как се пробва? Все още съм пред магазина, приятели. Агнешката дроб сарма. Изглежда уникално наистина. Това е ориз. Имаше само две парченца и аз ги взех. Леле, голямо шоу вътре. Голямо шоу. Госпожата, която направи шоуто, току-що излиза. Да е жива и здрава, наистина. Уникална дроб сарма. Живи и здрави, приятели, до нови срещи. Госпожата с таксито. Голямо шоу прави вътре, хора, голямо шоу. Да е жива и здрава. Аз вика ще изпревара. А пък другото момиче, ма той вика се пита, бе, може ли, не може ли? Абе, вика, я не ме занимайте. Ако искат, че се обадят на шева, коми дреми. Та голямо шоу направи вътре, хора. Супер. Айде, живи и здрави, до нови срещи, чао от мен. Аз отивам вкъщи да ям. Ще видим.